Здравейте, приятели! Вие сте в канала Щипка Любов. Днес ще ви покажа как да си приготвите една много лесна и вкусна шоколадова торта с бисквити. Торта с наситен шоколадов вкус и много шоколад. Рецепта без печене, която е изключително лесна, с която би се справил всеки. Дори домакините, които нямат много голям опит в сладкарството. За рецептата ще са ни нужни бисквити, орехи, захар, прясно мляко, какао, масло, малко сладкарска сметана, бял и черен шоколад. За декорация може да използвате шоколадови бомбони, орехови ядки или шоколадови пръчици. Хайде, нека да направим. Започваме, като първо си натрошаваме бисквитите на едри парчета. Аз използвам няколко вида бисквити, които ми бяха останали в шкаф. Чайни бисквити, закуска и обикновени бисквити. Чупете бисквитите на едри парчета. След това ще си приготвим и орехите. От тях си оставете няколко за декорация. Орехите ги нарязваме на едро. Хубаво е да се усещат в тортата. Орехите ги прибавяме към бисквитите. След това си приготвяме смес от прясното мляко, захарта. Тук ще добавим и какаото. И накрая ще сложим и парчетата масло. Не забравяйте и да ароматизирате с една ванилия. Може да използвате ром или коняк, в зависимост каква есенция предпочитате. Добавяме маслото и слагаме тази смес на котлона да заври. Трябва да получим гъст шоколадов сос. Ето го, вижте как изглежда. С този сос, докато е горещ, ще залеме бисквитите и орехите. Заливаме бисквитите и докато сместа е още топла, разбъркваме хубаво бисквитите с шоколадовата смес. Трябва хубаво да попият в сместа. Разбъркайте добре бисквитите. Ако искате тортата да придобие още по-апетитен вид, съвсем спокойно може да комбинирате бисквитите, бели и какаови. По този начин, когато разрежете тортата, отвътре ще се виждат парченца бисквити, шарени, бели и кафяви в шоколадовата смес. Наистина става много апетитно, с още по-наситен шоколадов вкус. След като сме разбъркали добре бисквитите с шоколадовия сос, си подготвяме една тортена форма с диаметър 24 см, застлана с домакинска хартия. В нея изсипваме бисквитите и шоколадовата смес. След като ги изсипаме, ще ги изравниме много добре. Леко ги натъпчете с лъжицата, за да няма въздух между тях. Изравнете и загладете добре бисквитите. С помощта на лъжица или силиконова шпатула, с което ви е по-удобно и лесно. Идеята е да заравните много добре сместа. Ето по този начин. След това вкарваме тортата в хладилник поне за 1-2 часа, за да стегне добре. След около 1 час си подготвяме и шоколадовия ганаш. За целта с сгорещена сметана заливаме първо кафявия шоколад и разбъркваме добре, докато се разтопи и придобие лъскав вид. Ако ви харесват моите рецепти, приятели, подкрепете канала ми.
абонирайте се за Щипка любов, харесайте видеото и го споделете с приятели. По същия начин с горещата сметана заливаме и белия шоколад. Разбъркваме го и него много добре, за да се разтопи и той. С тези две шоколадови смеси ще гарнираме нашата торта, която вече е стегнала и е готова за декорация. Изваждаме тортата от хладилника, махаме ринга около нея. Вижте как изглежда. Много стегната и много шоколадова. Хайде, нека да украсим. Заливаме я първо с кафявия шоколад. И с помощта на лъжица или сладкарска шпатула го заравняваме по повърхността й. Не се притеснявайте дали ще го заравните много правилно и гладко. Просто го разнесете по цялата повърхност. Ето по този начин. След това ще налеем и белия шоколад. Ако нямате бял шоколад, е напълно достатъчно да залеете само с кафявия шоколад и да декорирате отгоре с ядки, шоколадови пръчици или шоколадови бомбони. Но ако сте си набавили бял шоколад, нека да направим и мраморният вид. Върху кафявия шоколад в средата наливаме разтопения бял шоколад. И с помощта на лъжица или шишче просто правим черти в него, за да се смеси съвсем небрежно с кафявия шоколад, който е отдолу. По този начин ще получим наистина един много апетитен мраморен вид на нашата торта. Вижте колко лесно и колко забавно става. След това си декорираме тортата по желание с шоколадови перли, шоколадови пръчици или орехови ядки. Аз използвам шоколадови перли. Тя ги наръсвам отстрани на тортата по нейния ръб. След това нареждам и няколко цели орехови ядки. Вижте колко апетитно започва да изглежда. И накрая, понеже имах останали шоколадови бомбони, разрязвам ги на две и слагам по половин бомбон между ореховите ядки, за да завършим нейния шоколадов вид. Ето и вече готова. Нашата бърза, лесна и невероятно вкусна шоколадова торта с бисквити. Вижте колко добре изглежда, приятели. Много лесна и много вкусна. Ако ви е харесала рецептата, абонирайте се за канала Щипка любов, за да не изпускате следващите вкусни и интересни рецепти. От мен Радо. До скоро, приятели, и до нови вкусни рецепти!